Чуваме ли се? Чуваме ли се? Аз не знам дали се чуваме. Почти сигурна съм, че микрофонът ми въобще не работи, тъй като зарядното тук явно и то не работи. Днес съм в градината, за да снимам видеята на тема защо тревата трябва да бъде разбрана правилно, кога трябва да я оставим, каква е нейната функция, защо борбата ни с нея е така мисия не просто невъзможна, ами не до там нужна, защо не трябва да се плашим от нея, в крайна сметка, и как, но как и да не става всичко в трева. Моята мисъл не тече гладко. Това да ви е ясно. И има и птиченца, които много пеят, но не са истински птиченца. Те са от Тему. И са на съседите ми да ни им ядат черешите. Така че ако чуете грачене и не разпознаете вида, това не е случайно. Смисъл, Тему птички. Сега, светлината малко се промени, защото най-накрая се появиха някакви облаци и мога да започна да си снимам спокойно. Почваме да говорим за трева. Тревата, тя е навсякъде около нас и естествената нужда на земята е да бъде покрита. Всеки път, когато ние разораваме, прекопаваме, правим лихи или се опитваме да освободим място, което да няма трева, всъщност самата почва иска си трева и тя се грижи за нея, в нея да има трева. Трябва да запомните, че в почвата тревата, семената на тревата могат да стоят години наред, докато дойдат правилните условия, за да може тя да покълне. Така че това е нещо, което то е пригодено, целият му дизайн, цялата му функция е такава, че то да е устойчиво на най-лошите възможни условия. Суша, сбита почва, бедна на минерали и на хранителни вещества почва, без вода. То просто е направено да оцелява. Тему. Ето за това Тему си говорим. Проверявам си микрофона, тъй като от одеве изхабих много батерия, за да си тествам разни неща. Вие разбирате ли защо ме побъркат тия работи? Така че, тревички. Те имат съвършения механизъм да разпространяват семената си абсолютно навсякъде. И както казахме, тези семена могат да останат чакащи в почвата години наред. Така че когато вие обръщате почвата, когато почиствате почвата и решавате, че супер, справили сте се отлично, всъщност тя е пълна с семена, които просто това чакат. Свободно място, гола почва, за да започнат да растат, да се развиват и да плододават. Така че това, което правите най-често е или постоянно да тестите, постоянно да скубите, или най-лошото възможно да напръскате с хербицид като Roundup. Моля ви, ако не сте запознати точно с вредата от него, запознайте се, защото тя наистина е голяма. Аз тук не съм в момента, за да ви говоря за това, но това си е някаква ваша лична отговорност към вашето здраве и вашето на вашите близки. Най-добрият случай е да разберем тревата и да започнем да я използваме като това, което тя реално прави, да възстановява и да изгражда почва. Вашата градина ще бъде много по-здравословна и устойчива, ако позволите на тревата в нея да бъде, да се развива, да има. Когато започнах градината, тук нямаше никаква трева. Баща ми беше супер фен на Roundup и пръскаше яко навсякъде. Почвата бе ерозирала, изтощена, ронеше се като прах. Отнеми... Добре, аз ще говоря, то нека да си пее. Отне около 4 години, за да може тревата тук да се сгъсти, да се получи този плътен зелен килим, който след малко ще разгледаме, който всъщност, освен че внася обратно хранителни вещества и слънчева светлина в почвата, нали, чрез фотосинтезата, която превръща всичко в захари и храни останалите растения, както и подпочвените организми, така тя покрива почвата и нейните корени образуват плътна мрежа, която пречи на ерозията в земята и оттам нататък почвата не се изхабява по същия начин. Същото това, което се случва, е и, че водата се задържа в цялата градина като гъба.
Тоест, ако искате да намалите значително поливането си и проблема с сушата, вие трябва да разберете, че за да може водата да остане във вашата градина, тя има нужда от съд, в който да остане. И именно почвата е този съд. Но ако почвата няма корени в себе си, ако не е пореста мембрана, тя няма как да задържа нищо. Тоест, сухата сбита почва не задържа вода, а оттам вие губите. И това е едно от първите неща, които провалят градината, запазвайки я гола. Това е формула за неуспех. Оттам идват болестите, оттам идва стреса при растенията, които поражда и голяма част от самите болести по растенията, с които по-късно всеки се опитва да се бори чрез препарати. Но първото, което може да направим, за да върнем баланса, е именно да оставим земята да се покрие така, както е било по принцип предвидено от самата природа и еволюция. Имайте предвид, че ние сме тук от много малко. Човека, човешкия род, агрикултурата като цяло и милиони години, милиарди преди това, Земята е изградила своите механизми, с които да се развива и да успява без намесата на някакви умни хора как да го балансират. Разбира се, ние го правим удобно за нас, но е хубаво да разберем и как може да бъде удобно за всички. Тоест, ако не вървим срещу него, а вървим с него, т.е. природния начин, просто нещата се случват много по-лесно и приятно, но има трева. Харесвайте тревата, тя е зелена, цъфти, приятна, има насекоми, има кърлежи, най-вероятно, затова я косете. Моята е винаги окосена ниско, тази година нямам дивизони, именно заради кърлежите. Така, хайде да разгледаме тревата. Наистина нямам контрол над тия диви птици. Може би имаме някакво аудио, аз не съм сигурна. Така, говорим си за тревата. Както виждате, целият двор е покрит с трева. Тази трева, аз не съм съдила райгаш или такива неща, а оставих естествените треви просто да се развиват. Сега, това, което виждате, е зоната ми под ябълките, в която няма тук трева, просто дето викат, където я каниш, тя не идва, но много трудно, много е омачкано, затова растат предимно, както се вижда, глухарчета, детелинки. Тук взеха да избиват разни неща. Не като да не сме хвърляли всякакво семе от детелини, но просто, ето тук има малко хванали се. Е много трудно там, където се оттъпква редовно. Тук виждате един хубав пример как почвата опитва се да се възстанови и първо кани тревите, които са за компресирана и бедна почва, точно поради стреса и оттъпването, което и се случва. Сега отиваме в една друга част на градината, където тук тревата няма никакъв проблем, както виждате. Така. Тук тревата няма абсолютно никакъв проблем. Расте едро, гъсто, корените са много здрави, прави плътен килим. Тук преди много години, още в началото на градината, когато беше чисто голо поле, сложих няколко семена, един пакет дихондра, който 4 години нищо, разбирате, въобще не се появи и едва когато почвата стана по-добра, дихондрата взе, че поникна, е така навсякъде в момента. Тя прави плътен килим, плитки корени, не пречи и е добра за разни сенчести места, ако искате покривна култура, която работи. Но, ето го примера с тези две неща са през една пътека разстояние. Там много се мачка, тук по-малко се мачка. Тук тревата вече е съвсем друг вид. Вече под самите сенки, където хич не се мачка, забелязвате как килима става все по-плътен. Отдолу имаме сухите треви, които сами създават мулч по естествен начин. И това вече нещо с годините, когато му се позволи да се развива, се превръща именно в този естествен хумусин слой при разграждането. Чакайте, долу, айде бе. Клик, така. Ето тук вътре, разграждайки се, създаваме хумус, подобряваме почвата и нещата започват да изглеждат по-добре. Ето.
Това е един добър пример сега. Дигни се, приятелю. Здравейте, ето ме, царицата на тревите. Отиваме към една друга част на градината с малко по-неприятни треви, а именно бай троскот. Това е по-добро от всеки футболен стадион. Гледайте. Толкова е гъст, дори не мога да видя къде е почвата. Тоест, това тук никога няма да се отърва от него. Аз не се опитвам, то е пътека. Ето е пътеката. Ама тая пътека по някой път почва да влиза в лихите, което е голям проблем. И сега тук ще сложим оградки, за да се опитаме да го спрем. Но ето, примерно този троскот е един много добър пример за това как може да си посадите трева, която не изисква от вас непрекъснати грижи, страшно много вода, която така или иначе нямаме. И в същото време имате плътен зелен килим, по-добре от райграс. Значи аз ако трябва да си съдя, ще си насъдя троскот, няма да си съдя райграс. Това нещо, гледайте, никога не е поливано, само се коси. Оттам нататък в градината тревите постоянно се сменят. За първа година имаме супер плътен килим от зелени, които, разбира се, само се косят, подстригвате. Цялата изкосена трева се връща обратно в градината под формата или на компост, или на естествен мулч в някои лихи. Тоест, оставяте тревата да засъхне и си мулчирате с нея. Няма да търсите слама от някъде и такива неща. Използвате това, което е в градината. Разбира се, преди да имате достатъчно количество биомаса от треви, ще трябва да си потърсите слама и разни други неща. Имайте предвид, че по-голямата част от тревите, които започват да растат в градината ви, след като почвата вече се е повъзстановила, има повече влага, има хранителни вещества, започват да растат не толкова инвазивни треви, започват да растат много билки, подправки, всякакви други растения, които може да използвате за зелени торове, за ферментирали пробиотични препарати, които да използвате в растенията си. Може би знаете за тора от зелена коприва, но реално може да го прилагате с всякакви треви от градината. Тоест, тревите не просто предпазват и възстановяват почвата, но те хранят и помагат на останалите растения, хранят вашите подпочвени организми, които вече се грижат за останалите растения, задържат водата в почвата и градината ви може да се напоява и да е много по-устойчива на засушаване от, примерно, една чиста градина. Това са само хубавите неща, но и другия начин, по който трябва да гледаме на растенията, е именно като соларни панели. Тоест, знаете, че света, който ние населяваме, е тук благодарение на това, че растенията фотосинтезират и превръщат слънчевата светлина в твърда материя под формата на растения. Растения, които ние ядем и целият свят яде, и оттам вече се случват животните, които пък ние ядем, или останалите хищници по веригата, ако са такива. Този свят няма да бъде такъв без фотосинтезата, просто няма да го има. Тази твърда материя, която сме, нея няма да я има. Това, което правят масата растения тук, освен... Ай, кажете ми как да работи човек, как да се съсредоточен, не мога. Това са птици, това са полиция. Полицията на черешите, не ми яш черешите. Да не му ящи черешите на човек, малко да млъкнат. Така, докъде бяхме стигнали? Това през 5 минути, като ми прекъсват мисълта, и ми е много трудно да ви обясня нещо, без да изглеждам като идиот. Да, соларни панели. Това, което всъщност масата зеленина тук прави, освен всичко, което изборихме и най-вече естетическото, за мен е много важно, е всъщност, че трансформира цялата слънчева светлина, цялата градина е соларен панел и вкарва всички тия захари в почвата и създава една наистина здрава и устойчива екосистема. Растенията са ваши приятели. Всяка една трева, всяко едно листо всъщност има неописуемо важна задача за вас, които вече ги изговорихме.
храна, разграждане, естествен мулч, компания, много от тях, които са билки, етерични растения, имат етерични масла в себе си. Те помагат и за вредителите, които вие не харесвате, голяма част от насекомите, болестите, гъбичните болести. Една здрава екосистема ви предоставя много повече, отколкото гола градина без нищо, в която има много болести, малко вода и най-вече напрежението, че пак е поникнала трева. Но, както обичам да напомням на хората, запомнете и осъзнайте, нашите градове, села и къщи, те не са цивилизация, около която има природа, а ние просто сме една малка цивилизация от Тему. Ние сме една цивилизация от Тему. Добре, ще изчакаме и това да свърши. Нищо, че имах много супер яка мисъл. Ние сме цивилизация, около която има природа, ние сме цивилизация в природата. Не забравяйте, че природата, такава каквато е тук много по-дълго от нас, много по-дълго от нашите къщи, градове, пътища и каквото и да е. И ние просто инвазивно влизаме в нея и очакваме тя да бъде различна и да се устройва по нас. Но човекът не е центъра на тази планета. Това е много хубаво да го запомним, защото явно го забравяме. Човекът е малка част в екосистемата и ако започнем да я използваме правилно, да я разбираме, тогава имаме потенциала наистина да се развиваме и като цивилизация, и технологически, и напред. Защото представете си, всеки осъзнае, че можем да използваме природните ресурси, като слънчева светлина и наличието на каквото имаме в наш плюс, а не в наш минус. И вече, премахвайки излишната борба, ние всъщност да сме печеливши. Това би помогнало на цялата цивилизация да се изстреля много бързо нагоре, но трябва да си променим малко мисленето. Най-големият проблем, който реално създават тревите, не е изчерпването на хранителни вещества от почвата, а всъщност конкуренцията за пространство и светлина с другите растения, по-скоро тези, които бихте искали да пребъдат във вашата градина. Така че контролът над тревите не трябва да бъде масовото изтребление на тях, а по-скоро правилното менежиране, как ние хем да ги използваме, хем те да ни застрашават. Сега, даваме пример. Ако растенията са много ниски и имате високи треви, които ги задушават, очевидно, че трябва да подрежете тези треви. Ако техните корени не са дълбоки, ако по самата трева няма някакви гъбични проблеми, защото това много често се случва, тази трева, след като бъде подстригана, може да бъде използвана като мулч. Но, ако имате проблеми, тези треви трябва да заминат в коша. Най-добре е просто да подстригвате вашите по-големи треви и да поддържате килим, който да позволява на останалите растения да растат. Имайте предвид, че ако оставите тревата много да избуее и решите, че наистина ще правите супер дива градина, рискувате да имате повече насекоми, които не харесвате, комари, кърлежи, неща, които просто няма да са ви приятни, също така плужици, много охлюви. И друг проблем, който може да срещнете, е гъбичните болести, тъй като колкото по-нагъсто са растенията, въздуха не може да циркулира добре и това допринася за развитието на някои гъбични проблеми. Така че, това са реалните проблеми, които тревите могат да ви осигурят и трябва да ги, най-лесно е да ги подстригвате. Както казах, здравата маса може да се превърне в мулч или да отиде в компоста. Но най-добре е да подстригвате тревите, които не са инвазивни. Сега нека да поговорим за тревите, които наистина правят големи проблеми и от тях трябва да се отървем. Сега, това очевидно е усил, който кося всяка седмица, но все пак той успява по някакъв начин да стигне до ето това ниво. В момента това зърно не е зряло и няма да пусне семе. Този усил го режем. Това нещо може да изсъхне и да бъде използвано като мулч. Ако не искате да събирате мулч или компост, можете да режете и да оставяте върху самата почва.
Тук килима няма да расте толкова едър след това, започва да изсъхва и почвате да си правите биомаса. Разбира се, идва пак момента, в който трябва да знаете какво искате. Дали искате зелен килим или искате да задушите тревите, които растат. Тоест, похвата трябва да е според целта ви. Тук има едно дърво, което трябва да съживя. Маля. Добре. Един млад хинап. Придвижваме се към инвазивните треви, с които трябва да се разправяте механично. Тази година в лихите имам трансформация, тъй като искам да се отърва от всички инвазивни треви и трябваше да покрия пътеките с нещо дебело, многогодишно, защото гледайте сега какво става отдолу. Гледайте. Дигаш троскот. Троскотът е една изключително упорита и трудна трева, която щете не щете трябва механично да я махате. Тя пуска един огромен корен, гледайте, ето го, който на всяко едно местенце пуска корени. Оттам стават още разклонения и това става един голям килим. Така че ако искате да се оттървете от троскота си, ще трябва да скубете няколко сезона интензивна работа, за да може да намалите популацията на корените в леглата си, ако искате да прекратите проблема. И това е ако не искате да пръскате, защото иначе в действителност с него тървия няма и тук ще трябва да си поиграете. Не случайно тази пролет ми отне толкова много време да почистя тези лихи. Ето, изсъхва това никога в компоста. Това не ви трябва. Нито мулчирате с него, нито го компостирате. Просто го изхвърляте далеч от вашата градина. Така. Това са растенията. Както виждате, тук имаше много троскот и овивна тревичка миналата година. Зелено торене, мулчиране и редовно претърсване на лихичката за някое младо коренче. Ако видим младо коренче от инвазивна трева, нека сега да намерим едно-две, просто директно се скуби. Ето я. Ето това не ви трябва никога. Виждате го? Скубите го, оставяте го да умре и го изхвърляте далеч от вашата градина. Това задължително. Защото лошото качество на тази трева, тя е овивна. Тя се овива около вашите растения, задушава ги и край. И също като троската прави плътен килим, нямате оттърване от нея. Хубаво е редовно да я почиствате. Други треви, не толкова инвазивни, може да ги оставяме. Нека да видим сега някои неинвазивни треви. Примерно в този грах, в тази леха с грах, има доста трева, която не е инвазивна и всъщност помага на граха да запълни много добре пространството. Въпреки че той граха като цяло много се сгъстява и не остава много място за нищо друго. Добре, Тук един пример с треви, които не са от много проблемните, могат да бъдат оставени, но все пак се вижда, че започват вече да задушават бебетата цвекла. Така че е хубаво, докато това цвекло стане голямо като това, тези треви да бъдат намалени. Също така това ще помогне и на морковите ви. Тоест, когато растенията са още бебета, когато наистина има конкуренция, трябва да почистите. След това, вече с идването на сезона, вашите растения би трябвало да са наедряли, да са пораснали и за големите жеги, спокойно, тази трева, която скубите, тя пак ще поникне, защото в момента, в който почвата остане гола, семенцата наново покълват. До седмица-две отново ще има трева. Това поне е сигурно. Има много лобода. Лободата е доста готина. Дори става за ядене. Но когато е в повече на растенията ви, е добре да я премахнете.
Може да я изядете. Даже гледам в някакви кошници в биоградини ги продават като зеленчук. Примера с билките, всичко това води насекоми, които биха помогнали в контрола с неприятелите. Примерно его артишока, целият във въшки. Нека да видим. Но въшки, пълно си с калинки. Целият двор е в калинки, те си ядат. Щом има калинки, значи нямаме някакъв твърде голям проблем. Ако нещата ескалират, можем да се погрижим за тях. Ето, примерно това са диви ягоди, които правят много гъст естествен килим под това дърво, което е нар. И сега моят план е да развъдя тези диви ягоди. Ето, вижте ги. И под останалите дървета. Така, хем имаш изключително вкусен плод, който много плододава. Както виждате, килим от диви ягоди е огромен. Но и е толкова гъст килим, че нищо друго не може да пробие. Освен госпожа много гадната трева. Ето тази. Това е такава напаст. Но малко по малко, може би, с времето ще успея да я махна и от тази леха, защото е наистина много трудно с нея. Ето я. За такива неща трябва да внимаваме. Общо взето, където е мулче и не искаме да имаме подобни приятели, ще трябва да се постараем с времето да ги отстраняваме. И вече след няколко години, няколко цикъла, в които тази трева не е имала възможност да се размножава и корените отслабват, и ще вземе и да се отървете. Но говорим само за ако имате постоянство. Това оставите ли го един сезон да завладее всичко, да цъфне, всичко приключва и започваме от начало. Така че, ако започвате нещо, бъдете постоянни, за да имате резултати. Всичко, което си говорим за градините гора, за устойчивото градинарство, да, то звучи много добре, но ако нямате постоянство, то няма да работи. Ако всеки ден не си миете зъбите, те няма да са здрави. И така нататък. Примерите са много, но и с това е така. В началото е малко по-трудно. Иска се повече време, повече инвестиция и търпение, но накрая имате и така чушки, спъпки, люти чушки. Това е физиалис и всякакви други чудни растения. Белелче, спокойно. Той тук дойде и къде 10 минути издържа. Много топ. Така, имайте предвид, че аз много често не разбирам къде е проблема, защото относно някои теми имам малко аутистични наклонности, действам си там, правя го както на мен ми е приятно и нямам толкова навици да обяснявам и да съм емпатична, където не го считам за нужно. Според мен в момента в света като цяло твърде много си мерим приказките и всеки иска да не бъде засегнат по някакъв въпрос. Щом можем и за рецепти, на смисъл череши в рецепта да се заядем, значи нещата наистина не заслужават никакво внимание. От моя гледна точка, в България тепърва все повече хора ще разберат, че едно поколение моето, след моето и даже много по-малки от нас се връщат именно към грижата за земята, към собственото отглеждане на храна, защото виждат липсите в системата, защото вече е много трудно да накараш един човек да повярва в това, което му се предлага комерциално навсякъде. Нали? Особено когато имаш възможност да пътуваш, да виждаш останалите системи, как работят. Имаш много приятели навън, които разсъждават по различен начин и изведнъж вече аграрните неща не са такъв, как да го кажа, срам да го захванеш. И все повече хора, които аз познавам, особено навън, много се кефят и това са страхотни нови движения, с които можем наистина да се забавляваме много.
Защото всяко ново знание, което можем да получим, да обогати нас и да направи живота ни доста по-приятен и лек, според мен е добро начинание. Така че цялото ми присъствие тук като цяло, като идея, е първо да ви покажа, че няма нужда да се взимате на сериозно, защото нито канала, нито което и да е от нещата, които правя, гледам да са перфектни или да се покаже като някакъв топ експерт, защото според мен топ експертите и така нататък в един момент спират, губят способност да учат нови неща и да са толкова гъвкави, докато примерно факт е, че аз идвам от много различни бекграунди професионални и съм се занимавала с много неща в сферата на дизайна и изкуството, ми позволяват реално да погледна и изграждането на градина и всички екосистеми, за които си говорим, именно като система, като дизайн система, която трябва да оптимизираш и да накараш да работи. Според мен, както и много хора в момента го казват, именно хора с много широк спектър от интереси и разбирания на различни нива, които изглеждат като сега нямат никаква връзка едно с друго, всъщност ще имат много повече смисъл напред във времето, в годините, които идват, защото хора като мен и хора като вас, може би, които гледате този канал, сте такива, които обичате да сменяте поприща, да разбирате и от това, и от това, и от другото, и това да си направите сам, и това да си направите сам. Това всъщност дава една гъвкавост на мозъка и той може да разсъждава много по-свободно, да намира решения в проблеми, които идват от съвсем друга тема. Тоест, ти разбираш от няколко неща, проблемът е и в тази сфера, обаче ти от нещо от преди 10 години, които си правил, можеш да намериш метода чрез него да решиш сегашен проблем в друга сфера. Така че гъвкавостта на мозъка да се приспособява, да учи нови неща и да намира взаимовръзки между модели, които нямат нищо общо всъщност привидно, е новото богатство. Така че мисля, разбирането на природата, на този вид системи, на градинарството, как да накараме нещо да работи, е не просто средство за препитание, но е добра тренировка за мозъкът и за личността, която носим в момента, да се развие към емпатия и към по-нов модел на мислене, който би трябвало да работи следващите години, защото нека бъдем реалисти, това, което предстои, има нужда от промяна и има нужда от будни хора, които всъщност да се интересуват именно от как устойчиво да донесем тази промяна. Нали, хващайки многопластна система, както може да е градинарството, а не просто да гледаме домати. Никой не иска просто да гледа домати вече.